524 рецепти за 365 дни. Това е предизвикателството, пред което се изправя една млада жена, вдъхновена от легендарната кулинарна водеща Джулия Чайлд. Издателство Сиела, Съни Филм Видео и шеф Ради Стамболов представят Джули и Джулия. Първоначалната концепция беше да направя къпкейкове, защото все пак водещата е световно известна с предаванията си в Америка. Трите секрета на френската кухня, нали, масло и пак масло. Къпкейковете много ми се връзаха, тъй като те са с автентичен маслен крем. Френски маслен крем са отгоре. И направих такъв маслен крем. Ще декорираме сега днес с гостите, които са на тази презентация. През месец март книгата и дискът за първи път излизат на българския пазар. Зачитайки се в книгата, разбрах, че има цяла глава посветена на палачинките. Ама палачинките тя се осмелила да ги направи 8 месеца, като е започнала да готви. Преди това е готвила бъбреци, дропчета, не знам си какво, без всякакви неща, и в един момент се осмелила да направи палачинките и как точно да се случат тези палачинки. И реших, че трябва да променя всичко. Къпкейковете си къпкейкове, ще направим само палачинки. И една от тайните на палачинките е, че когато се направи самото тесто, то трябва да престои 6 часа. За да може да няма тези мехури с въздух, да станат хубава палачинка, много еластична. И най-важното е сладка палачинка, което е направо фантастично. Съм взел и хубави неща, като сладко от рози, и неща, които са малко по-нестандартни, по-нашински. Тази книга, книгата, също книгата сега излезе. Филма. Гледайки се филма, виждайки се страстта в един човек, как почти ще загуби семейството си този човек, докато готви. Нещата не са толкова лесни вкъщи и кухнята. Това да сготвиш 525 рецепти за една година, аз не познавам в България дори готвач, който да ги изготвя. Кулинарията вкъщи може да променя. Трябва желание. Трябва да знаеш, че това е твоята цел. Да имаш идеята. И това е хубавото нещо. Имаме едновременно и книга и диск. Книгата е фантастична и филма не отстъпва на книгата. Представенето им се състоя на 9 март в ресторант Марсилия и на 10 март в МОЛ София. За участниците имаше незабравими кулинарни предизвикателства и подаръци.